Buenos días, amigos и amigas! Здравейте, приятели! Днес ще се запознаем с различните въпроси. Нещо много основно и полезно, вярвам. И така, започваме с най-познатия въпрос, може би, порке. Нарочно съм го записала толкова отдалечено, защото порке, разделено и с ударение, е защо като въпрос. Например, ¿por qué aprendes español? Защо учиш испански? ¿por qué, написано заедно, без акцент, означава защото. И двете се произнасят ¿por qué? Но ¿por qué? Отделно и с ударение на е въпросът. А ¿por qué? Без ударение и заедно е отговорът. ¿Por qué me gusta? Така, продължаваме нататък. ¿Dónde? Къде? ¿Dónde está el cine? Къде е киното? ¿Dónde está el cine? ¿Cuándo? С д. ¿Cuándo? Кога? ¿Cuándo empieza la película? ¿Cuándo empieza la película? Кога започва филмът? ¿Cuánto? С те. ¿Cuánto? Колко? ¿Cuánto cuesta la entrada? ¿Cuánto cuesta la entrada? Колко струва входът? Припомням, в испанския въпросителният знак в началото и в края. ¿Cómo? Как? Това в първия урок сме го виждали. ¿Cómo? ¿Cómo te llamas? Как се казваш? Да повторим. Preguntas. Въпроси. Preguntas. ¿Por qué? ¿Por qué aprendes español? Porque me gusta. ¿Dónde? ¿Dónde está el cine? ¿Dónde está el cine? Къде е киното? ¿Cuándo? Кога? ¿Cuándo empieza la película? ¿Cuándo empieza la película? ¿Cuánto? Колко? ¿Cuánto? ¿Cuánto cuesta la entrada? ¿Cuánto cuesta la entrada? ¿Cómo? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? И така, надявам се да ви е полезно и да го сложите в практика. Gracias! Hasta la próxima!